Ето сега, пуснато ли? Да, да. Ето сега, например, ще демонстрирам в една мелодия в размер 2 четвърти. Ще вмъкна тези, този трилер, който показахме, да, и мордента, пресечения, които ще бъдат като пример от фолклорна област Странджа, за която е много характерен фригийския лад. Фригийския лад е... Да. Да. И ето сега примера. Санди, глупети, морденти, но това е съвсем една малка е така демонстрация, защото в нашите 8 фолклорни области можем да, можем да навлезем много надълбоко в стилистиката и особеностите на орнаментика, ладови особености, маками. Но, в коя област се използва най-много орнаментация? В, бих казал, в коя най-много се използват. Да. Коя, добре. В Тракия има, не мога точно да кажа най-много, защото примерно в едно тракийско хоро може да, да имаме в целия пример, не знам колко стотин пъти да се появява един трилер и, и някои украшения се повтарят периодично в мелодията, но бих казал, че може би в шопската музика, в шопската област, в пиринската също и в северо-западна България, където са властите, също много се орнаментира. Да. Бих ли засвидил съвсем накратко на тракийско? Да. Как се орнаментира? В шопската област. Шопска, в пиринска. Влашка така лека. И това го можеш, и влашка. Да, да, това ми е любимото. Okay, yeah, дай, аз съм тракиец, ама сигурно преди това съм бил някой мокър влах. Преди на живот. Благодаря. Съчувам.